Какво представлява горското къпане? Горско къпане е лечебна практика на открито, създадена в Япония. Горското къпане не е просто разходка или поход, а по-дълбоко преживяване в гората, при което се потапяте в горската атмосфера, всички ваши сетива и използвате упражнения за тяхното по-дълбоко усещане. Това е нещо като активна медитация, в която усещаме миризми, докосваме, слушаме звуците на гората и споделяме преживяванията си. След 2 часа прекарани съзнателно в гората, положителният ефект върху организма продължава над цяла седмица. Как се осъществява горското лечение? Когато прекарвам време сред природата, тялото ни абсорбира етерични масла от дърветата, които спомагат за укрепване на имунната ни система. Изследванията показват също, че къпането в гората може да понижи кръвното налягане, да подобри качеството на съня, да намали нивата на стрес и да понижи риска от сърдечни заболявания. Негативни иони. Електрическите частици в горския въздух балансират магнитното ни поле, тъй като живеем в модерна среда и електронните устройства го правят твърде положително. Проучванията показват, че младежите, които прекарват време в естествена среда на открито, намаляват умората си, имат по-концентрирано внимание, а тези, които са диагностицирани с симптоми на ADHD, показват по-добри резултати. Гората ни кара да се чувстваме по-щастливи. Прегръщането на дърво повишава нивата на хормона окситоцин. Този хормон е отговорен за чувството на спокойствие и емоционална връзка. Когато прекръщаме дърво, хормоните серотонин и допамин ни карат да се чувстваме по-щастливи. Докато се разхождаме в гората, се чувстваме по-щастливи, защото вдишаме компонент от почвата. Безвредна бактерия, която стимулира нашата имунна система. За да практикувате горско къпане, намерете естествена среда, която ви харесва. Например, парк или гора. След като се озовете там, отделете време да изследвате заобикалящата ви среда и да се свържете с природата, използвайки всичките си сетива. Вървете бавно и внимателно. Наблюдавайте пейзажа, дишайте дълбоко и се вслушвайте в звуците на околната среда. Задълбочете връзката си с природата. Защо дори не се сприятелите с дърво? Огледайте се наоколо и намерете дърво, което по някакъв начин ви приканва, което ви дава най-топло усещане и дори ви привлича чисто енергийно. Приближете се, докоснете го, огледайте го, можете да го прегърнете или да се облегнете на него. Наблюдавайте усещанията на тялото си. Кажете на дървото нещо, което никога не сте успели да кажете на друг човек. Забележете характера му, текстурата му. Споделете своя тъга. Помолете дървото за съвет. Работете с гората като с партньор, а не като с място за дейност. Когато умело се отворите към гората, тя също ще се отвори към вас. Надяваме се този модул да ви е харесал. Продължете да следите и другите ни модули.